give up. If I do something, man, I do it till I get what I want. I turn a business out of nothing into something I love. I got a poker face, but honestly, I'm not one to bluff. I flip a switch, never miss, man, I always stay up. Don't let them see you, bitch, always have a plan to stay tough. This life ahead of you ain't easy, it was built to be rough, but that's what makes a personality. Страхотно хапване, страхотно кафе тук. На широка лъка направо не се очакваше. Даже май ядахме повече отколкото трябва. Обаче няма значение. Тежко ми е! То рейсър дрифтър тук. С новия мотор. Леко е, брачет. Леко, че ме фаща страх, като гледам тук на този хлъзгав път как лягаш. Представете ли да се хлъзна на листо? Това е. Когато понякога... Когато понякога се лигавиш е така, да дрифтиш. И когато ти се случи ситуация, много по-добре я приемаш, отколкото ако седиш и караш консервативно цял живот. Така че не всеки път да правиш глупости е лошо. Аз не мога да повярвам колко ми е изтъркана задната гума и колко много държи на този умрял път.
Бастун. Ау! Почвам да губа поставя. Ориентация ли е? Така почва да ми се... И почвам да губа ориентация, на къде трябва да се... Новобранката. Чакат си пред мен и искам да карам на две педи от тебе. Новобранката била. И викам, чакай да се Била закачам бяла. с него. Ево, старшите и тъй побеля. Бензин имаш ли, бе? Щом аз съм на половината, не знам ти. Другото показва половина. Значи, нищо му няма на моторчето. Сега какво на най-хубавото ни стана лошо? Олю! Оливо куше avec moi. Сесла. Няма такъв път. Няма такъв път. Какво ще кажете, а? Дали ще е последното каране тук по този път, преди да започне студеното време? 30 градуса е днеска. Края на септември, почваме октомври. Приятели, налага се да се връщаме наобратно, защото за съжаление е станала катастрофа и пътя е затворен. Така, приятели, искам да си навиете на акъла, че няма начало и край на карането и че няма начало и край на сезона. Съдя по себе си, че паданията стават в началото на карането, началото след спиране на отбивка дори, края на карането, края на сезона, хората се отпускат, какво ли си викат, не са концентрирани на 100% и си викат, и днес ще излезе и ще карам като за последно. Повярвайте ми, това за последно не е добре за близките ви. Оставете това нещо. Не го мислете, излезте, забавлявайте се, бъдете на щрек като всеки един път, в който излизате да карате. И така. Здрасти, приятелче! Гледайте, хората палят печки. Трябваше да се приберем през Кричим, ама не знам дали ви споменах, има катастрофа с загинал моторист, за съжаление. Не са приятни тия работи, ама това е част от играта, за съжаление. Съболезнования на близките. Хей, приятели! Уж нямаше да караме много днеска. Пак се получи интересен ден на хубави места. Страхотно кафене. Хубави преживявания. И не толкова хубави преживявания за колегата. Деня е към своя край, връщаме се по тъмно, караме, 22 градуса, топло е, перфектно е.
Я! Огън! Много лошо, когато ти изчезне фара точно в средата на завоя. Става много весело. Айде, до тука бяхме. До тука бяхме. Спираме да пием по-едно бързо кафене. Или по нещо безалкохолно тук на Сеновградче. И се прибираме. Да починем, да направим обзор на деня. Другите две момчета, дето трябваше да дойдат днеска, не успяха поради ангажименти. Чакат ни на кафенето. И така, приятели, ако ми падне батерията, надявам се да ви е харесало днескашното видео и каране. На нас, честно, много ни хареса. Беше много приятно преживяване. Абонирайте се за канала, харесвайте, коментирайте, говорихме си за доста неща, кажете ми да подновя ли ревютата. Ще се опитам, приятели. Времето се ме притиска. Искам да направя нещо по-така за вас. Ще се постарая.